и общо практикуващ лекар в друг град. Здравейте, аз съм Иван Димитров от Здравочник БГ, сайтът за лекарски профили, онлайн записване на часове, а отскоро и официален партньор на Paltex BG. Така че, ако вие сте лекар, без значение дали сте личен или специалист, дентален специалист, пишете ни и се възползвайте от нашите основни профили, които сега идват и с специална отстъпка от Paltex BG за пазаруване от техния сайт, за което сме изключително благодарни. Така че ако вие сте лекар в България, пишете ни и се възползвайте още сега. Можете ли да посетите личен лекар в друг град и при какви условия? Да, разбира се, но има някои неща, които са важни, които трябва да уточним и сега да започнем хронологично. Какво трябва да знаете, когато тръгвате от вашият град или населено място за друго, дали било на почивка, дали по работа и как може да се възползвате от здравни грижи на новото място. Първо, преди да тръгнете, е важно да знаете какви документи трябва да носите със себе си, а това са лична карта и синята книжка. Личната карта е важна, за да посетите който и да е лекар, включително и лични лекари, за което ще обясним малко по-късно, а синята книжка, за да посетите дентален специалист, който предлага част от услугите по каса. Следващото важно нещо е какво трябва да носите, ако отивате извън границите на България или Европейския съюз. Разбира се, Европейска здравно-осигурителна карта или удостоверение за временно заместване, като картата е безплатна, но въпросът за пътуването и използването на здравни грижи извън границите на страната е тема, която ще разгледаме много по-подробно в следващите ни видеа. Следващото нещо е какво се случва, ако възникне проблем. Това е много важно какъв е проблемът, но ако кажем, че ви е станало лошо, не сте се почувствали добре, не сте спешен случай, можете ли да посетите личен лекар на територията на населеното място, в което се намирате в момента? Ако вие сте здравно осигурени, можете да посетите който и да е личен лекар, който работи със здравната каса в който и да е град. Това се нарича инцидентно посещение. Прегледът струва 2,90 потребителска такса и обикновено не се дължи нищо повече. Ако ви поискат допълнителна сума, задължително изисквайте бележка. Ако състоянието ви е живото застрашаващо или много опасно, задължително извикайте бърза помощ на телефон 112 или посетете най-близкия спешен кабинет. Такива състояния не се гледат от личните лекари, дори във вашето населено място, така че по този въпрос е ясно. Следващото нещо е колко пъти можете да посетите този личен лекар, който се намира на друга територия. Когато говорим за инцидентно посещение, имате право на 2 такива посещения. Оттам нататъка трябва да си ги заплащате, а ако не сте здравно осигурени, имайте предвид, че пак може да посетите личен лекар, но тогава касата не покрива прегледа и става платен преглед, който се заплаща по ценоразпис на личния лекар. Може ли този временен лекар да ви издава направление за специалист, направление за изследвания, да ви праща в болница и така нататък? Категорично да. Личните лекари, които са по инцидентни посещения, могат да ви издадат направления за специалист, за изследвания, могат да ви изпишат лекарства, да ви изпишат каквато и да е рецепта, която може да закупите в който и да е град в България от аптека, която работи със здравната каса. Тук е много важно да се уточни, че лекарства, които са съдържащи наркотични или упойващи вещества, могат да се вземат само от аптеки, които се намират в района на лекаря, който ги е изписал, където е издадена
рецептата. Важно е да уточним, че личните лекари, за които говорим, могат да ви издават и болнични, така че ако се почувствате зле по време на почивка, да кажем, ако сте на морето, може да ви се издаде и болничен. Но какво се случва, ако се налага по-дълъг престой? Ако, например, ви решите да останете на почивка повече от един месец или трябва да работите, какви са условията тогава? При по-дълъг престой се извършва така наречения временен избор на общо практикуващ лекар, който продължава между 1 и 5 месеца. Временен избор може да се направи, използвайки електронните услуги на Националната здравноосигурителна каса. Влизате в сайта, попълва се едно заявление и без да уведомявате вашият личен лекар, се прехвърляте временно при друг, като когато изтече времето, което сте заявили, автоматично системата ви връща при вашият личен лекар. Тук е много важно да уточним, че когато се извършва временен избор, т.е. прехвърляте се временно при друг личен лекар на територията на друг район, правата на личния лекар се прехвърлят изцяло. Тоест, докато при инцидентното посещение личният лекар може да ви изписва някои рецепти, може да ви преглежда, но не може абсолютно всичко, при временния избор правата се прехвърлят изцяло и временният ви личен лекар може дори да ви изписва лекарства по протоколи за хронични заболявания. Нещо, което личните лекари при инцидентно посещение не могат да направят. Така че ако сте си забравили лекарствата и отидете на почивка, не може просто да отидете при някой личен лекар и той да ви ги изпише. Не става така. Нито пък може да се обадите на вашия личен лекар в друг град и той да ви ги изпише по телефона. Също не става така, нужен е преглед. Но ако извършите временен избор, то тогава можете да се възползвате и от тази услуга. Относно хоспитализациите, важно е да уточним, че хоспитализация може да назначат както временните, така и общопрактикуващите лекари при инцидентно посещение. Необходимо е, разбира се, да се спазят абсолютно всички правила, необходимо е да се извърши преглед и посещението в болницата се заплаща по стандартните цени. Надявам се, че темата ви е интересна, надявам се, че ви е полезно. Ако имате въпроси относно издаванията на бележки, на болнични, на прегледи, когато сте извън вашия район, временни лични лекари, инцидентни посещения, нещата, които са различни, или ако имате някакъв частен случай, който искате да разгледаме, пишете ни, ако сте лекар в България, без значение дали сте специалист или личен лекар, пишете ни и се възползвайте от нашия специален пакет от услуги, който включва базово онлайн присъствие с наш профил и специална оферта от Paltex BG за пазаруване от техният уебсайт. Аз съм Иван Димитров от Здравочник BG. Бъдете здрави!